2 милиона хектара със сладка царевица в Украина тази година са останали неожънати, съобщи агрокомисарият Янош Войчеховски. Като причини той посочва военните действия, минираните ниви, недостига на гориво и липсата на работна ръка. Друг голям проблем, пред който са изправени украинските земеделци е сушенето на прибраната реколта. Заради неотслабващите атаки от страна на Русия срещу инфраструктурата, този процес вече е почти невъзможен или е свързан с огромни разходи. До година Украина най-вероятно ще прибере много по-малка зърнена реколта, предупреди Войчеховски. На много места фермерите са обезкуражени и са прекратили съидбената кампания, защото се опасяват от ниски изкупни цени на вътрешния пазар, както и от високите транспортни разходи и разрушението от войната. Допълнителни трудности фермерите изпитват заради високите цени на горивата и торовете. В повечето случаи стопаните не разполагат със средства, които да инвестират в новия производствен цикъл, а това неминуемо ще се отрази на световното предлагане на зърнени култури през следващите поне две години. Според комисария има опасност и за снабдяването на Европейския съюз с сладка царевица. Най-новите изчисления показват, че тази годишната реколта в съюза е слаба, увредена най-вече от горещото и сухолято. В резултат тя е с 27% под Годишната. За това се налага Европейския съюз да внася все по-големи количества, достигнали за периода от юли до края на ноември рекордните 12 милиона тона.